77 километрите са. Брат, 100 километър и 100. Еба, майта. Тук ще се гутаме много. Запис, да бе. Надясно сме. Ама надясно трябва да се върнем на задното пътче. Що бе, там долу бе, виж. Долу. На там сме, да знаеш. Еми, там път. Къде си избереш тогава? Да, или там долу като типка, какво стане. Не, от тук, ама нищо. Где с нашата? Нашата са. Тук са минали. Там, виж, не е един горе. Да. Те има още един. Те са минали отгоре сега. Чакай, че съм бил сега. Ама, точно е така, често е плътно надясно. Еми, там ще хванем горе. Или пак на среща. Какво да правим? Друго пъче, друго малко. Колко си трудил прота? Тук са минали, рали? Що много на заден стана, бе? Там ще хванем пред другата. Тук има ли дясно? Има, да, не. Има, да. Има. Да. Някой е минал. В момента сме само направо. Не, още надясно. Сиди нататък сме. Какво е маркира? Какво е? Не знам, маркир. Трябва да взим жери. Не, нещо си сграда, не мога да разбера. Монкор, нещо си подписано. Не. Лъжа, жери. Чакай, не биле в тази бута. Къде е жерето? Гледаш ли го? Да. Там сме. Къде? По маркирите. Карай. Дари, ама. Карай. Не, нивата. Горе. Да не оттъпчиш, защото е забранено. Горе, не си по маркирите. Сега май трябва да седи надолу още. Ебаното жере. Леко наляво и пътя, да ти кажа. Сега тут. Този пътя. Не ежда жере. Още на жерето. Отклоняваме ли се от пътята или отиваме? Остана сега ляво вече. Тук е ляв, зато си ляв. Някой друг да изграва. Ляв, още наляво. Те. Ми трябва да е още наляво, да ти кажа честно. Сега тук ще има една ограда. Да. Спускане има ли нещо? Пише ли? После има спускане, да. Добре, знам горе долу. Ама не, тото е от другата точка нататък се го спуска. Добре. Знам. Точно направо съм. Има. Тук един път няма друг път. После пътя прави 10 и ляв си зами надолу си. Не е го жерето. Жеретата. Жери е точка, значи покрай огради. Стоп. Не, още напред. Защото видях тук огради и викам, нали, тук. Не. И те малко надясно. Ние с големите си са. Пише ли, че има маркира? Пише, че има ограда. Тъси оградата отляво. Няма да се влиза. Ама не има, е там някъде горе. Пише, че надясно. Надясно, да. Надясно. Има след малко отива надясно. Точно в момента сме на 90 градуса, значи. Да. Сега сме дясно. Друг път няма. Само направо. Тук може ли вдясно ли се падаш? Не знам, ще дойдем. Точката.
Де къде? Ето. Маркира. Да, и тук сме да спускай надолу. Чай, че не може да спрегне спирачка сега. Сега от тук, виж как има две огради. Его От тук. тук с спускане надолу. 90 градуса ограда, да. И после сме, колко метра? 470 И? На къде? надясно, с края на оградата. 400 метра. 10. По-долу има път там кръстовище. Свършва. 300 метра. 300 метра на къде? Дясно. Има доста пътчета там. Да, има. Сега е начертано. Знам. Ей, 170 метра десно. Метра е. 50. Тук сме надясно. Тъй, колко метра? 140 метра ляв. Обратен ли такъв? Ами, Я? не пише 90 градуса. Може би малко по 92 Bluetooth. Тяхната къща. Защото имаш един много гарен тук обратен. Колко метра? Ей тук трябва да. Ей тук. Ляв. Ти минаваха 2012. Тук си стои. 400 метра пак ляв. И 200 метра ляв. 100 метра ляв. Някъде тук? Една. 50 метра ляв. Много наляво. Тук сега има много опасности. Карай, 150 метра обратен наляво. Ама има опасности тук. Тук ще има екстремно тя. Метра обратен ляв. Обратен ляв. 20 50 метра, 20 метра. Оп, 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 оп. С изкачване. Точно тук. Кой вика? Ей, 230 метра, 10 маслито, псоне няма да дойде. Що ли доста? На гората, точно на гората, на тези обратно, след леварата, гората надясно. Между храстите и гората пише. Значи ще овраг. 100 метра. Е, там горе сме някакъв. Не му дава смисъл вече. Да, тук трябва да е точката, ама между храстите и гората. Ей, тук Ей, ти сега? точно, дясно. И къде дясно? И къде бе пътя, бе, хора? Ти, follow marker. След 100 метра следваш маркера. Не знам кой е маркера, може би ето и маркера, да, къде е засечката. Ето го маркера. Къде е маркера, още 150 метра напред. Оп, чакай, че мога. Не е този овраг тук. Какво става? Ми не пише обратно, ти кажа. Пише между храстите и гората. Те, сега? Напред 150 метра стигаме пак до канала и сме дясно пред канала. А влизаме ли това? Не. Малко по-нататък, влизам. Къде е маркер? 102 маркер, ляв, много ляв. Айде. Ляво. Маркерите. По 50 метра сме десен. Оп, dur. Чакай. Ясно. Къде е канала долу, виждаш? Виждам, само да не влезем. Ми влизам, след 50 метра трябва да влезем. 30 метра.
20 метра. Маркира следващ. Слиза. Насочи го правилно. Знаеш какво е страх тук? Айде. Често? Склани се, скаскали се, да. Ако искаш, следиш да ми казваш. Еми то трябва да насочиш, брат. Ще ми кажеш къде? Много ме е страх на такива канали. Да не спада някъде. Не имам много ме е страх. Дари, ама напред има ли още? Ама не мога, трябва малко наляво още мога да се насъхна. Такова. Наляво. Назаре, мога ли да дам да го изправя? Оп, валя. Тей. И на първа бавна. Да. Само гледа отзади нещо не такова. Оп. Резервуара да не ударим. Той има града, ама. Да, затова ще го махам. Да не то удари. Тъй как гледам аз. Сега е спълна. Няма тук трябва да седам ти гледам унес камъни, за че карай. О, да, да. На колко метра си там, пише ли? 60. Те казаха, че има маркири, ама. Ма той що не показва нищо? Защото бавно се движим до 10 метра. Ще да фиксу. Да, 40 метра. Канала. Не, карай. 800 метра трябва да караме в канала. Айде бе. Да, и там са уния с железните работи, да. Значи имам вере там, нали? Да. Тук ще минем ли? Как няма минем? Ще е висока. Само да няма някой не иззем да те види, че сме с кола. Те са минали тук да тестират. Десно, засили го, да се качи. Да. Какво са напоен? Има още бая. 200 метра. Аз не му ти свърших ли като Не още не му. Той е като излезем. Не, той е на края на канала. Там трябва да се върнем, какво беше? Там трябва да излезем някъде да цепим да търсим. Бед каза, че мога като жопер нещо. Още има ли теска дори? Да, 300 метра ще го получи. Тук дори? Да. И сега има 300 метра да го видите. Да, смело. Тук са клончета. Тук сме да сракнал. Ще му даде път моста от виза мина. Сили го пак малко да не го дадеш. $200 метра да го дорите. Давайте, виж 200. Защо ще Не, защото ти видях. Жубясах бе. А? Викам жубясах.